Бог Господь, и явися нам, благословен гради во имя Господне. Господу помолимся. Господи помилуй. Яко святости Боже наши, Тебе Тресвятую песнь высылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. И който провизеше от свещанко на водата, оздравяваше от пътва и болест да беше налее. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. С мир на Господа да се помоли. Господи помилуй. За спасението на нашите души на Господа да се помоли. Господи помилуй. Наш Отец Рос и митрополит Ростовски на Господа да се помоли. Господи помилуй. Българското слуто наше воинство на Господа да се помоли. Господи помилуй. Да донесем всеки град и сна за тези, които с вяра живеят в него, на Господа да се помоли. Господи помилуй. Да силата и действност на Духа на Господа да се помоли. Господи помилуй. Да Господа Родано на Господа да се помоли. Господи помилуй. Действаща Света Троица на Господа да се помоли. Господи помилуй. Да за здраве и спасение тези, които пият и не се несят особена полза, на Господа да се помоли. Господи помилуй. Спасите, спаси, помилуй, запаси всяки нам, Боже, с Твоята благодат. Господи помилуй. Пресвятата, пречиста, преблагословена слава, Богородица и Пресна Дева Мария, нека сами себе си един други мол, целият наш живот на Христа, Бога да отдадем. Боже великославни, който е задой чудеса, дойди, владико при нас Твоите ли самоти, сега изпрати благодана пред Твой дух и освети тази вода. Амин. Амин. Амин.
Дай на всички, които пият, не се ръсят и не мият. Здраве, освещение, благословение да уме всяко слово на повод и жизнь на изцеление Христос, даваме слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, во веки веков. Амин. Спаси Господ всех православен наш български народ, от здраве и спасение. Спаси Господ наш Отец Амвросий, митрополит Ярослав, всички православни епископи, древно преподал учението на Твоята истина. Амин. Спаси Господ всички православни християни, които живеят в това село. Амин. Помени Господи всички, които православни християни, които тук се молят. Помени Господи, които умразят от Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Мир на всички. Постоите си пред Господа. Яко Ти си освещение нашите Тебе слава посилаем, Отцу и Сину и Святому Духу, нине и присно и во веки веков. Господи, люди Твоя, И благослови достоя, ние Твое, победи православному българскому народу, на супротивния даруя и Твое сохраняя, Христом Твоим жителство. в името на Отца и Сина и Светия Дух, амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух, амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух, амин. На Господа да се помоли. Господи, помилуй. Господи, всички сте Божия, към тези свято пресоги в Съюз велики, както се осудило времето да доведе верния Авраам, явно твоето слава и да се поди. Както те се благословили за Твоите благодати на благодатта на слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, во веки веков. Амин. Господа помоли си, Господ те можеш, който с пет хляба и две риби с пет само тези грехове, това вино, благословите за душите, ще се хранят с тях и ще пият за здраве спасение. В името на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, во веки веков. Амин. Благослава се, успешава се, законодал свещено в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Благослава се, успешава се, законодал свещено в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Благослава се, успешава се, законодал свещено в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Помилуй и Боже, която ти милост, моля се, чуй и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Боже, се помилуй. моля, да не живот без здраве, спасени всеки, всичко славно християн, молящи се с нами и воющи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. услыши ни, Боже, Спасителя наш, клони се, конци земли, може слуша да рече милост и милост, Господи, бъди. Огнеши наши, помилуй ни. Амин. Милости Божия, Господи, Боже, си ти слава, слава, Отцу и Сину и Святому Духу, нине и присно во веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, слава наш, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно и присно во веки веков. Амин. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче, благослови. И же у нас спасение Христос, истинный Бог на свято. Слава Ти, слава Ти, яко благо човеко любе. Ой, помилуй се, Отец наш, молитвами свети Отец наш, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Двете дръжки. Двете ръце, браво. Двете.
Едното парче трябва да остане. Но парчето си остави за себе. Браво, мете. Айде сега. Стискай зъби и режи. Изпърва на небесно благословение този паметник, който се стига в чест на 30 и 40 години основанието на село Ширково. Село Секулово. Благославен се освещава се името на Отца и Сина и Светия, сега и винаги во веки веков. В името на Отца и Сина и Светия Дух. В името на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги. Бъдете живи, здрави, Бог да ви помага, на много е блага и лето да избеете за всички заедно. Кане всички сикуловци за 26-та празници на древето посолство. Здравейте и добре дошли на 340 години Сикул. За мен е чест да ви видя. Да видя толкова много познати лица и толкова много нови лица. Приветствам ви. И искам да знаете, че този паметник, тази плоча е дарение от господин Николай Илиев, за когото искам силни аплодисменти. След малко започва официалната програма, която ще бъде на сцената в моя дясно и ви очаквам там. Като стана в 680 ще добавят другата част. Преди 340 години било село Усукьой. В Добруджа се появило Секулово.
нашето село родно, мило. Като тебе друго няма, ти си доброжанска перла цяла, изпълнено с моми красиви, а мъже с мерак работят плодородните ти ниви. Ще те носиме в сърцето, додето България я има, съществува и додето свят светува. Знаете ли си, куловци, как умеят да празнуват, да се веселят и пеят, когато тук песен се запее, славият гората слуша и немее, отпуснал крилцата гува, че не може да надпее. Секулово е било, ще бъде, ще пребъде и ще го има, ако децата ни се върнат от чужбина. Вей се, трибагренико български, вей, наше Секулово здравей, честит 340 годишен юбилей. Стой, стара слава! Вишен Господе, славайте моя дружина! Амин! Амин. Що сме път пътували, друмували, полунощ, осмян китки потрошили, Ваня коня уморили, за да стигнем този нашия стар станеник Доминик.
Ние мислихме, че ще го заварим зъл, сърдит човек, наеден и напит. Ние не го заварихме зъл и сърдит човек, наеден и напит, а най-го заварихме дип и добър човек. На златна трапеза седеше, ядеше, пиеше и се на Бога молеше. Ой, Боже, мили Боже, защо не ми изпратиш добри гости коледари? Бог молбата му чу и му изпрати добри гости коледари. Отдалеч потропали, отблизо похлопали, че стана, бръкна в коюн джубове и извади китка ключове. Те отключи златна ракла и извади добри дари, вид превид краваи. На кравая докато сребро и злато. Бога славяйте моя дружина! Амин! Амин. Аплодисменти за групата към Народно читалище Христо Ботев, село Секулово. А сега искам да дам думата на кмета на община Дулово, доктор Юксел Ахмед. Доктор Ахмед, заповядайте. Там се столите. Уважаеми жители на село Секулово, уважаеми гости! С голямо вълнение участвам в днешното тържество, което е уникално за нашата община. Откриване на паметна плоча, посветено на създаването на населеното място 340 години село Секулово. В нашата община, както и в цяла България, има много такива паметници.
строени обикновено с доброволния труд и средства на нашите предци. Те са направили всичко, за да не се забравят различни исторически личности и паметни събития. Ето такъв е и този знак – паметна плоча в чест на годишнината от основаването на селище. Според историческите данни, повече 3 века и половина село Секулово е тук на наша земя, обитавано от достойни хора, които са имали семейства, деца, внуци и правнуци. Имали са своите мечти и постижения. Много от тях са отнесли името на Секулово в други краища на страната ни, по света, но винаги са помнили безкрайните простори на родния край. Имената им са тук, помнят се от техните наследници. Сред тях са и обикновени трудови хора, които не са се смятали за герои, но зад всяко име стои човешка съдба, семейство, живот, изпълнен с много труд и лишения. Позволете ми да изкажа искрената си благодарност най-вече към настоятелството на Народно читалище Христо Ботев 1941, към кметството за прекрасната инициатива поставянето на паметна плоча. Благодаря сърдечно и на жителите на село Секулово, на всички, които са съпричастни към паметта на миналото и не позволяват то да бъде забравено. Нека и днес още веднъж си спомним за тези хора, живяли някога през вековете в село Секулово, заслужили уважение и признателност със своите живот и дела. Надявам се и други населени места, читалища и кметства от нашата община да издират исторически данни за създаването на своите селища и да последват примера на село Секулово. Нека ние, потомците на трудолюбивите, честни и почтени хора от този прекрасен край на България, да бъдем достойни граждани, да съхраним спомена за миналото и да работим за бъдещето на нашата родина, на нашата община, на родното ни място. Позволете ми отново да ви поздравя с празничното събитие днес, което е под наслова «Достойнство, което не умира», и да ви пожелая здраве, успехи във всяко начинание, спокойни и уютни мигове с вашите близки и приятели. Честит празник! А сега ми позволете да прочета поздравителния адрес към вашият кмет, към жителите и гостите на село Секулово. Днес празнуваме 340 години от създаването на село Секулово. През вековете история секуловци успяват да докажат, че дългите години на утвърждаване в общественото пространство са дали реален резултат. Убеден съм, че и занапред вие ще направите необходимото да отстоявате позицията си, да демонстрирате самочувствие, възможност, традиции, да бъдем повод за гордост. Отново честит празник село Секулово! Добър ден и честит празник на село Секулово. От общинска администрация и специално от кмета на община Дулово, доктор Юксел Ахмед, подаряваме тая върба да бъде засадена в близост до плочата, която символизира и ще съхрани селото и паметта. Честит празник! Добре дошли на всички граждани на село Секулово, на всички бивши и настоящи жители. Добре дошли на нашия празник. Благодаря за прекрасния поздравителен адрес, който ни каза доктор Юксел. Благодаря на общинска администрация Дулово. Благодаря на всички. Честит празник!
там дава предмета. Скриха се. Любиш ли си друго любе, освен мене? Любя, любя, как да не любя, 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 как да не любя, всяко село под вамина, Сикулово деветино, всяко село под вамина, Сикулово деветино. Любя, любя, как да не любя, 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 как да не любя, единия, дорогие, а другие молодые, а другие молодые, ты си любе, а я лягчия. Цял ден ходиш и селото, кога дойдеш на горото, по кръчмите се набиваш и по ценките заспиваш. По кръчмите се набиваш и по ценките заспиваш. И солодо не задявай, и за мене не надявай. Люляк си в гора, разцъфтя, люляк си в гора, разцъфтя, нека цъфти да прецъфти, нека цъфти да прецъфти. Че ще златари да дойдат, златари и койомджии, златари злато шалеят, златари злато шалеят. Койомджии правят, койомджии правят, на моми гривни вияни, на момци златни пръстени. Люляка цъфтя, прицъфтя, село Златари.
защото тръгват и хора край мен. Усмивката прави децата добри, приятел намираш с усмивка, нали? Приятелю, подай ми ръка, заедно с теб става весел света. Приятелю, подай ми ръка, заедно с теб става весел света. Срещаш ли тъжен, сърдит или сам, кивни му с усмивка с околна ми. Усмихвай се малко, приятелче, усмихнати всички ще бъдем, нали? Приятелю, подай ми ръка, заедно с теб става весел света. Приятелю, подай ми ръка, заедно с теб става весел света. Приятелю, подай ми ръка, заедно с теб става весел света. Приятелю, подай ми ръка, заедно с теб става весел света. Не, тук сме. Пускаме балоните и там на гости. Бяла спретната каштурка с две липи отпред. Тука майчина милувка сетих най-напред. Тука за липите стари. Не веднъж играх тука с весели другари. Скачах и се смях. Къщички на дните знатни, кът свиден мил и за царските палати не бих те сменил. Първият човек, който ще наградим днес с нашите специални награди, е личност, човек, който е познат с своите шеги, своите недосмислици. Всъщност много забавен човек, но и човек допринесъл изключително много за развитието на Соколово. Той е един от легендарните управници на Соколово. Той е Спас Тотев. Нека някой се качи да вземе наградата за Спас Тотев. Някой от наследниците му. Госпожа Тоша Спасова. Госпожа Тоша Спасова, заповядайте. Може да кажете няколко думи за вашия баща. Много ми е мъчно, не мога нищо да кажа. Мъчно ми е за баща ми, той е много работил за това село. Всички го познават. Благодаря. Нека почива в мир и аплодисменти за Спас Тотев. Следващият е един от, може би, най-допринеслите и най-запомнящите се управници на Соколово. Неговото име е Христо Ганев. Повечето от вас вероятно си спомнят кой е, какво е направил за селото. Затова нека негов наследник да се качи и да получи наградата в памет на Христо Ганев. Заповядайте. Благодаря от името на цялото семейство. За нас е чест и радост, че споменавате името на баща ми сред обществениците, които са дали здраве, младост, усилие за благото на селото и на общината. Благодаря на организаторите, защото според нас само съхраняването и предаването на традицията ще запази България и българското. Благодаря ви. За съжаление, следващия човек, на когото ще присъдим награда, не присъства тук. Но пък за него мога да кажа много, тъй като го познавам лично. И е човек, който по стечение на обстоятелствата ми е шеф. Той се казва Николай Илиев. Председател, настоящ председател на читалище Соколово. Николай Илиев беше кмет
два мандата между 2003 и 2007 и 2011 и 2015 година. Това е основната причина днес заедно да празнуваме 340 години Секулово. Той подкрепи идеята днес да сме тук и даде всичко от себе си, за да бъдем тук и да имаме честта да бъдем заедно. Аплодисменти за Николай Илиев, където и да е той. Ще го очакваме и ще му връчим тази награда, когато е тук. Да кажа, че се скараха. Легендарно име. Само споменаването му ще наведем много спомени във вас, и то от близкото минало. Представям ви Вълчан Бойчев, бивш председател на земеделската кооперация в Секулово. Нека заповяда на сцената, за да получи своята награда. Предполагаме тук. Господин Бойчев, заповядайте. Благодаря на организаторите за връчената ми награда. Искам да поздравя всички гости, всички секуловци с 340 годишнията от основаването на село Секулово и да пожелая на всички с всеобщи усилия да издигнем нивото на населеното място още повече и да има добра перспектива за развитие. Благодаря. Знаете ли какъв е проблема? Не ви чувам! По-силно! Господин Вълчан Бойчев! Следва групата при Народно читалище Христо Ботев, село Гранчарово. Заповядайте! Держи се малко. Минете напред. Напред минете. Минете напред. Вие да ни мръднете. Село Браило, почало се града
няма да има награда за него.
Много може да се каже за нашето местно училище. Повечето от вас, предполагам, са го завършили или учат в него в момента. То е легендарно. Първият човек, който ще наградим в тази област, е самият създател на основно училище Свети Кирил и Методий. Неговото име е Марко Василев и той е спомогнал тази сграда преди повече от 60 години да бъде построена, да съществува и днес нашите деца, нашите близки да могат да я посещават с гордост, както аз съм го правил, както вие сте го правили. За това моля някой да дойде да вземе наградата за Марко Василев. Господин Васил Марков, да, заповядайте. И там има стълби. Аплодисменти! Силни! Заповядайте. Благодаря на инициативния комитет и желая всичко хубаво за бъдеще на село Соколово. Аз ви благодаря. Два пъти директор на училището, 2 мандата. Виждам го срещу мен. Господин Марин Тотев, заповядайте на сцената! Колко от вас си спомнят господин Марин Тотев като директор на училището? Изключителен директор, изключителен учител. Учил моите родители, моите приятели. Не съм имал честта да бъда в неговите часове, но съм чувал само добри думи. Господин Тотев, заповядайте. Благодаря на организаторите на тази среща, на това тържество. То е не само да се видим с минало познати бивши ученици, а запознати сме с историята на село Секулово, създадено преди 340 години. В началото селото е било тук на 2 км южно. После постепенно се преместват жителите тук, в равнината. Моите дядо и баба са дошли 1912 година с целия си род. Те са имали 10 деца. Много роднини в рода и всички са живеели от раждането до края на живота си в Секулово. Историята се променя. От нашия род няма почти никой, има 2-3 внуци или правнуци в селото. Трябва да си признаваме, че историята се променя и трябва да създаваме условия съгласно историята. Тези, които живеят в Секулово, са длъжни да се грижат за селото, то да съществува още много години. Благодаря ви! Да сте живи и здрави всички! Искам още веднъж да благодаря на господин Марин Тотев за това, че ни запозна с исторически сведения, за това, че ни запозна с историята на своето семейство и със своята лична история и за това, че ни даде надежда да продължим да живеем в Секулово и да развиваме това село. Аплодисменти за него.
Отново директор на нашето любимо училище. Много спомени навява той дори в мен. Един мил човек, който за съжаление днес не може да бъде тук сред нас, за да вземе своята награда лично, е починал, жив е, но ще връчим наградата на неговите предци. Неговото име е Георги Койчев. Аплодирайте го! О, да! Тя донесе своята лична награда сама. Можете ли да си представите? Директор в продължение на 20 години. Последните 20 години от историята на нашето училище. Силни аплодисменти. Директор, който дирижираше много умело хода на училището. Изключително мил човек, изключително достоен човек. Преподавала ми е госпожа Магдалена Иванова. Заповядайте вашата награда. Благодаря. Изключително много се вълнувам. Училището е моята съдба. Училището е моя живот. Живи и здрави бъдете всички. Разчувствахме я. Искам да я насълзите още по-силно от щастие, от умиление, защото тя го заслужава. Поредна част от историята. Мой бивш класен ръководител в продължение на цели 4 години. Не го виждам сред нас, но предполагаме тук. Строг, но честен. Той даваше насока в сърцата на повечето от нас. Неговото име е Мехмедамин Халидов. Господин Халидов, тук ли сте? Не ви виждам, господин Халидов. Ако искате, заповядайте при нас, ако сте тук. Ако не, ще оставя вашата награда страни от сцената и когато доближите, ще ви дам думата. Следващите награди са за цяло семейство, което не може да присъства тук днес, но предполагам някой ще може да вземе наградите от тяхно име. Футболният отбор Ботев Сикулово, който съществуваше до 1989 година, е голяма част негово дело, а тя преподаваше по география. Сещате ли се кои са? Господин Тошко Колев и госпожа Димитрина Кънчева. Аплодирайте ги, макар че са много далеч от нас. Ние ще ги носим в сърцата си. Учител мечта. Какво мога да кажа за нея? Само докато видях името и се сетих колко добра беше тя към мен, специално когато бях дете. Днес е ръководител на женската вокална група при читалището. Госпожа Нетка Стоянова. Госпожо Стоянова, знам, че сте тук. Ето ви и вас, госпожо Стоянова, с тази жестока усмивка. И каква страхотна китка. Заповядайте. Хайде, госпожо Стоянова, не бъдете срамежлива, заповядайте. Благодаря за отличието. Надявам се да съм го заслужила. Аз искам лично да благодаря на организаторите на това тържество. Това беше моя далечна лиляна мечта. Но в този момент искам да се обърна с няколко думи към бъдещите стопани на селото, т.е. към децата, към учениците. Скъпи ученици, вие сте бъдещето на нашето село.
Вашите връстници преди 40 години издириха историята на село Секулово. От техния труд, благодарение на техните усилия, днес ние знаем много неща за селото. Кога е открито училището? Кой е първи учител? Кога е заселено селото? И така нататък, и така нататък. Едновременно с изучаване на историята на селото, те събраха много снимки. Кръжока по фотография с ръководител Мехмедамин Халидов, който и сега в момента е учител при вас, направиха снимки. Тези снимки бяха подредени в музейна сбирка. Гордост беше за нас, за селото, за това, че тя беше първата и единствена в областта. Подготвихме екскурзоводи. Първи екскурзовод беше Христина Христова Петрова, вторият Иван Койчев, третият Теодора Тошкова. Но за съжаление, ние, нашето поколение, не съумяхме да запазим музейната сбирка и тя вече не съществува. Искам да ви кажа, че имаме записки от преди 85 години от Христо Стоянов Докторов. Той казва: Осулкой разцвета си се е сравнявал с Белоградец, Шуменско. В селото имало всичко, само калайджия нямало. За кладенците домите ви се грижал Абазакора. Тези кладенци са били разрушени през 1945 година, тогава, когато се водоснабдява селото. През 1995 година Христо Петров, Цанката и неговия син Петър Христов решиха да възстановят един от кладенците. Ей така, за бъдещите поколения да знаят с каква вода са се снабдявали някога жителите на Секулово. Но за съжаление, преди 2-3 години някой пак Секуловец разруши възстановения кладенец. Днес на негово място взе дупка. Жалко. Затова се обръщам към учениците, към бъдещите стопани на селото. Пазете всичко създадено. Той пише в записките също: Секулово се е славило с пихлевани. Пихлеванът Макханаджи е победил цари градския пихлеван лично и е станал пихлеван на султана Зус. Днес ние се гордеем не с пихлеван, а с Петър Ангелов Христов, който прослави името на Секулово. Той е световен шампион по вдигане на тяжести. Хвала! Мили ученици, аз вярвам, че сред вас растат новите герои на Секулово. Бъдете ученолюбиви, трудете се, учете се, бъдете достойни последователи на село Секулово. Весел празник! Кораж и смелост, нали? Това ви вдъхва госпожа Нетка Стоянова. Преподавател по химия. Изключително сложен предмет. Никога не ми е вървял. Дълги години стаж в нашето училище. Надявам се, че тя е тук. Очакваме госпожа Ангелина Герчева. Тук ли сте, госпожо Герчева? Зад мен. Заповядайте. Ами благодаря. Благодаря ви, мили хора. Наистина станаха 42 години в това училище. Но годините минават. Важно е, че има училище, има деца и дано така да продължават. Благодаря. Благодарим и ние. Детската ни градина също се слави с дълга история. Няма да имам време да ви запозная с нея, защото наистина е изключително дълга. Цели пергаменти. Искам да наградя човек, който се е грижил за подрастващото поколение на Секулово.
Да ще живееш в Кирово. Ето я и нея. Хайде на сцената, госпожо Шакирова. Чести привилегии. Винаги усмихната. Заповядайте. Благодаря на всички за оказаната чест. През 1985 година дойдохме в Сикулово и станахме жители на село Сикулово. Първият випуск, който приех, бяха деца на 5-6 годинки, родени 1970 година. Благодаря на всички, които оказаха чест за тая награда. Благодаря. Жене
семейството на Васил Марков и Иванка Василева. Заповядайте на сцената. Нашите лични герои в областта на медицината. Хайде! Заповядайте вашите награди. За мен е чест отново да ви видя. Имаме още един плакет. Секундичка. Ето ви и думата. Благодаря за доверието, което сте ми гласували. Пожелавам на всички много здраве от името на здравеопазването, ако има такова. Благодаря. Благодарение на тях в Секулово все още имаме здравеопазване. Васил Марков и Иванка Василева. Колко от вас днес изпращат писма? Не много, предполагам, нали? Хартиени писма. Но чувството беше много приятно. Чувството беше топло, близко до нас. Един човек се грижи дълги години, за да може пощата зад нас да функционира. Тя се казва Нетка Петранова. Имаме награда за нея. Нетка Петранова. Къде сте? Окей, очакваме ви. Пускаме ви писъмце. Достигна ли до вас? Не сме с имейли, с писма. Имейлите не са готини, нали? Сигурен съм. Върху противник на Фейсбук. Тя няма профил във Фейсбук, да знаете. Заповядайте. Благодаря, желая на всички дълъг живот, здраве и щастие. Най-вече. От това имаме нужда. Историята на потребителската кооперация. Дълги години, отново. Дълга история. Настоящия председател. Станка Петкова. Тя вече се качва на сцената, няма какво да кажеш за нея. Тя е тук! Заповядайте! Ами в една дума благодаря се събира абсолютно всичко. Пожелавам на всички здраве, щастие и дълги години живот. Браво! Дълги. Дълги наистина. Нищо защо? За наячийските услуги в Секулово не са много. Имаме един изключителен занаячия, човек, който ни дава красиви дърворезби, красиви оформления. Не знам дали е тук, много ми се иска да го видя. Казва се Иван Пенев. Познавате го? Иван Пенев, тук ли си? Тук ли е Иван Пенев? Не? Не, жалко. Тук ли е Иван Пенев? Тук е! Добре, очаквам го. Специално отношение от Секулово. Заповядайте. Добре дошли на всички. Чувствата са много вълнуващи и весели и тъжни, но радващи. Надявам се за всички, които сме тук. Да благодарим и на организаторите за проявата и пожелавам на всички след 10 години да сме пак заедно тук на срещата. На добър час на всички! Виждам име, с което наистина трябва да се гордеем. Име, което е дало, оставило по-скоро, дълбок белег в историята на селото. През 1980 година той става световен шампион по вдигане на тежести. Разбрах, че днес е тук и за мен ще е гордост, изключителна чест, привилегия да поканя на сцената световният безспорен шампион по вдигане на тежести Петър Христов! Господин Христов, заповядайте. Честит празник на всички. Благодарим ви. Кратко
точно и ясно, както винаги, човек, който с една дума успява да ни благодари и да предизвика някакви чувства и емоции у нас. Обичаме музиката, нали? Всички обичаме музиката. Аз обичам музиката, предполагам и вие обичате музиката, затова тя е универсалното развлечение. Следващата ни категория не случайно е музика и развлечение. Той Гадолар. Легенда, вероятно, повечето от вас си го спомнят. Минчо Дудуев. Минчо Гадолара, известен като Минчо Гадолара. Имаме ли наследник на Минчо Гадолара, на Минчо Дудуев, който да вземе неговата награда? Имаме ли? Негови внуци, синът, внук му, правнуци. Не, жалко, ще му предадем наградата. Следва активен музикант, който ще се качи на сцената веднага след приемането на тази награда, след връчването на тази награда. Той ни е славил много пъти, изключителният Славей на Секулово, невероятният Славей, човекът майстор на струнните инструменти в Секулово. Юмер Ферат. Аплодисменти за Юмер Ферат! Заповядай! Благодарим, да сте живи и здрави. Много... Не на гости, които са дошли, и на тях добре дошли. От вълнение се извинявам. Емоционален, но той ще изрази благодарностите си в музика, в песни, защото винаги е бил добър в това. Думите, както знаете, не определят хората така, както ги определят действията им. А той е човек на действията, човек на музиката, човек на изкуството. Юмер Ферат сега ще ни изпълни нещо, което да ни разчувства, както винаги е правил. Как седнеш, ме останеш.
добре сте ми дошли, гости са до мен, пусти останали, гости са до мен, пусти останали. Читалището е мой дом от известно време, година насам. Горд съм да съм читалищен секретар, защото съм наследил читалището от хора, които са оставили нещо преди мен, за да мога да надграждам, да давам нещо от себе си, да имам основи. Първият човек е работил за това читалище над 40 години. Дал е сърце и душа, както се казва, колкото и тривиално да звучи за читалището. Когато говорим за Христо Ботев 1941, по нейните очи се виждат сълзи. Тя е Цонка Станева. Заповядай на сцената. Женската вокална група съществува заради нея. Толкова години тя... нямам думи. Просто нямам думи. Не знам какво да кажа. Нека тя сподели. Нека тя сподели нещо. Годината 1969 година. Аз дойдох в това село. 11 ноември. От тогава до 2011 година аз бях сред книгите, сред самодейността в селото. Какво съм допринесла, ще кажат хората. Ще кажат грамотите, медалите, които съм оставила. Благодаря ви много. Добре дошли на всички, които не живеят в Секулово, че почетохте организаторите и вярвам, че всеки като чуе за Секулово, винаги ще милее и ще му е мило, докато е жив. Благодаря ви. Аплодисменти за Цонка Илиева. Само ето не се разплака. Нейната наследничка, човекът, жената, дамата, която наследи читалището след госпожа Илиева през 2011 година и направи битовия кът, спомогна за развитието на музейната експозиция и беше така добра да преподреди библиотеката. Се казва Галина Христова. За съжаление тя не е тук, тя е в чужбина вече, но имам награда за нея. Ако може някой от името на Галина Христова да дойде и да вземе наградата. Дъщеря и съпругът и знам, че са тук сред нас. Да. Дъщеря и Боряна. Заповядай. Искам да благодаря от нейно име и да пожелая на всички още дълги години да се запазите в това село и да продължите да живеете мирно и щастливо. Мир, никой не беше говорил за мир до сега, а това е важна част. И една награда, която решихме да дадем в последния момент, защото не знаехме, че той ще присъства тук.
област политика и дипломация. Неговото име е Енчо Стоянов. Нека заповяда на сцената, за да каже какъв е, какво е правил, защото то е голямо име, наистина голямо име. Аз днес научих специално за него. Енчо Стоянов, господин Стоянов, качете се на сцената, ако обичате. Енчо Стоянов. Знам, че се намирате в мое дясно, не ви познавам лично за това. Който го познава, нека посочи господин Стоянов, нека го провокира да се качи на сцената. Настоявам. Идва. Страхотно. Извати! Господин Стоянов, заповядайте. Политика и дипломация. Интересна област. Разкажете ни малко за това, какво сте правили в тази област. Разбирам, че преди доста години се е случило. Позволете ми най-напред собствената си благодарност да отправя към инициаторите и организаторите на това прекрасно тържество. Секулово със своята история, със своите жители, със своето настояще, а дай Боже и бъдеще, наистина заслужават днешното тържество. Днес, лично аз за себе си говорех, се срещнах и видях хора, с които много отдавна не бях се виждал. Така се стъкаха обстоятелства на моя живот. През 1957 година излязах от селото и друга да се реализира в живота. Макар че съм идвал, докато имах близки и роднини в селото, но с толкова хора на такова място събрани не съм се срещал и не съм се събирал. Затова и лично аз съм много доволен от това, че преодолях колебанието и дойдох да видя всички тези хора тук. А за себе си какво да ви кажа? То не е удобно човек да говори за себе си. Истината е една. Вече съм пенсионер. Това показва, че активният живот, хубавият живот вече е минал. В живота лично аз срещнах и много, както и всеки един от нас, срещнах много хубави неща, срещнах и лоши неща. Казва, че живота бил като земята, имало и падини, имало и върхове. Така беше и с мене. Не бих искал да показахте да кажа дипломация и политика. Действително целият ми съзнателен живот премина на политическото поприще. Много хора от селото знаят кога и къде. Дали не е нужда да го изтъквам, подчертавам наново. Много хора са ме питали: абе ти как от Секулово във Варна се реализира така? Аз сега им казах, има една поговорка: има си Войчо Владика, ставаш поп. Аз ставах Войчо Владика, но така или иначе бях един от ръководителите на Варна, младежка и по партийна линия. Завърших висше образование във Варна и след това в Москва политология завърших. Това е политиката, да помните тук да кажем. Работих и в
външно-търговска фирма. Това пък беше дипломацията ми. Така минаха неусетно годините. Винаги обаче, където и да съм бил, каквото и да съм работил, каквото и да съм правил, се връщах в моето детство, в това село. Помня миналото му. Днеска споменахме за огромната кал, която беше по улица, не можеше да се мине. Бай Минкови и оная другата там. До май месец не можеше да се мине. А през пепел до глезените и други неща. След това селото се помня, тук беше и джамия. Беше едно строително училище. И дори ги сънувам понякога тези неща, но това е нещо естествено и нещо нормално, сигурно не е само с мене така. Искам само да завърша с това, да ви пожелая на всички присъстващи тук, на всички ваши близки, много здраве, много късмет и да се радвате на живота и на всичко хубаво, което може да се случи. Благодаря. И сега ви канеме на кръшно, тракийско и северняшко хоро ще направиме с най-хубавите наши дуети. Тръгнали са, мамо, левчанските моми? Хайде да видим кои ще са първите. Тръгнали са, мамо, левчанските моми, долу да ме гнаня. Тръгнали са, мамо, левчанските моми, долу да ме гнаня. Къде изпъка вървят шейките и пробват, шите големята оли сумари. Къде изпъка вървят шейките и пробват, шите големята оли сумари. Всички от селото бързат за дорогата, всички да са пани назад да не остане. Всички от селото бързат за дорогата, всички да са пани назад да не остане.
високо, Марина широко, тонке лимоне, си там сама риба градинка, тонке малка моме. Donke na coronto, donke limone na coronto, Marina medaglia, donoro donke le malta mole, apatoma Mario covaglia, donke limone, na donke Marina coronto, donoro donke le malta mole. Ale